са галантни, моите стоки са най-пикантни, домати, пипер, баклажан. Аз продавам и тук при мен се стича сред пазарските серви. Много хора, коренно различни, с пари и без пари. Те купуват или просто зяпат, без да им запомням аз лицата, хиляди лица, пъстър свят. Но веднъж след навалицата гъста, аз видях едно момче, с по-различни и хипнотични хубави черти. Той си тръгна без да забележи моите разпалени копнежи. Спри, загадъчно момче, и при мен върни се. Домати, пипер, баклажан. Домати, пипер, баклажан. Ще ти дам с думи днес аз галантни, моите стоки са най-пикантни. Домати, пипер, баклажан. Домати, пипер, баклажан. Домати, пипер, баклажан. Ще ти дам с думи днес аз галантни, моите стоки са най-пикантни. Домати, пипер, баклажан. Срещаме случайно своя приказан дар на пазара, в кино някое или в нощния бар. Само че докато се усетим, изпозвани се той от ръцете. Спри, загадъчно момче, и при мен върни се. Ако пак от тук сега премине, както мина и преди, ще му кажа, че сред всички други той за мен е един. С пипер, баклажан и домати ще му правя цял живот салати. Е, загадъчно момче, моля те, върни се. Домати, пипер, баклажан. Баклажан. Ще ти дам с думи днес аз галантни, моите стоки са най-пикантни. Домати, пипер, баклажан. Домати, пипер, баклажан. Домати, пипер, баклажан. Ще ти дам с думи днес аз галантни, моите стоки са най-пикантни. Домати, пипер, баклажан. Домати, пипер, баклажан. Домати, пипер, баклажан. Ще ти дам с думи днес аз галантни, моите стоки са най-пикантни. Домати, пипер, баклажан. Домати, пипер, баклажан. Домати, пипер, баклажан. Аз галантни, моите стоки са най-пикантни.